ваксини пристига тази сутрин у нас, повече от 17 000 дози на Pfizer и BioNTech. Дозите ще бъдат разпределени до всички точки на страната. Това е шеста практика с Pfizer, ще продължи имунизирането във втора и трета фаза. Очаква се днес да бъдат вакцинирани членовете на Централната избирателна комисия. Над 57 000 дози ваксини са поставени в България до момента. Междувременно за последното денонощие доказаните нови случаи на коронавирус са 182 при направени 2663 теста, което е 6,8% от пробите. Третият най-голям джакпот в историята на българския спортен тотализатор е спечелен от късното в Пловдив. Той е познал точната комбинация в играта 6 от 49 и ще получи 8 431 135 лева. Позналия 6-те числа се превърне в човека, спечелил най-голямата парична сума, тъй като предишните два по-големи джакпота, които бяха над 9 милиона, бяха разпределени между няколко участници. Очаква се днес Европейски парламент да обсъди мерките за борба с неравенството и с бедността сред работещите. Доклада по тази точка от дневния ред на европейските депутати. Налязва, че близо 10